Здравейте, уважаеми зрители, читатели и слушатели на сайта AgriBG, на нашия седмичен подкаст и на Дарик Радио. В този неделен ден ще коментираме с Христина Василева и Биляна Вачева важните теми, свързани с сектор земеделие и какво на нас ни направи впечатление през изминалата седмица. Добро утро! Добро утро! Добро утро! Разкажете, дами, какво ви направи впечатление през тази седмица? Аз пробвам Хриси да почне, че тя обикаляше пак пътешества из държавата. По доста интересни теми, между другото. Да, да започна. Аз може би хронологично в началото на седмицата бях на един семинар, доста по-различен, с практическа част за здравето и като цяло за копитата при кравите и това до каква степен е важно всъщност да се следят те, да се поддържат и да се гледат и да се спазват най-вече хигиените изисквания. Научих много интересни неща. Предстои да видите всичко, което разбрахме, успяхме да научим. Оказва се, че дори експертите казват, че в България пък и не само присъстваше човек, който е с опит и от Дания, също така и от Германия и къде ли не. Той самият каза, че нали, към момента научава нови неща и до момента е правил подрязването на копитата по грешен начин. Експерт беше Карл Бурги от Америка, който е така най-най-най-добрият и светилото всъщност по тази тема, така че изключително събитие за България, нещо, което до момента не се е случвало и много се радвам, че успяхме да бъдем там, за да можем пък да ви разкажем на вас, нашите слушатели, читатели, за това колко е полезно всъщност да се следят копитата, да има превенция най-вече, защото до голяма степен и до голяма част всички или по-голямата част всъщност от заболяванията могат да бъдат предотвратени. Може да се види по самите копита какво се случва с животното, къде е проблемът, на какво се дължи и съответно да се реагира много по-бързо. А пък всички знаем, разбира се, че ако има и превенция, това би било най-доброто нещо, не само за стопаните, но и за самите животни. А по когато вашите животни са здрави и се чувстват добре, разбира се, продуктивността на цялото стопанство се увеличава. Направихме една много кратка сметка за това какво може да се спестява от работа и също така за увеличаване на продуктивността. Сметките са наистина впечатляващи, така че очаквайте тези материали, изключително интересни и наистина полезни за самите животновъди. А той реално ветеринар ли е? Смисъл, какъв е специалиста по тези копита? Доктор ли е? Какво е точно? Да, ветеринар е бил дълги години и сега ще излъжа точно колко, но над 30 години опит със сигурност имаше, като започва като ветеринар, а сега си е само единствено експерт по копитно здраве, така се води, така че ходи и разговаря с фермери, обяснява им. И, а вие къде бяхте всъщност? Във ферма бяхте, предполагам? Във ферма, да. Във ферма в Горна Русица, Севлиевско, където на практика всъщност се провеждаше цялото нещо. Имаше семинарна част, говорихме за генетиката на самите животни, след това имаше така експонати, които се подрязваха, след това влязоха в оборите и подрязваха истински животни. Така че наистина супер практично, хората, които бяха там, имаха възможност да си видят грешките, да разберат какво правят не както трябва. Животните се окажат, че трябва да стъпват на балерина, когато има някакъв проблем, как трябва да се поставят бинтове и така нататък. Супер полезно и интересно, наистина, така много че... Много конкретни неща, да. Със сигурност, да. Да, очаквайте и следете нещата, защото едно толкова малко нещо се оказва всъщност до голяма степен определящо. Препани копито. Точно. Добре, а после къде ходи? А, кажи, че ние всъщност... Друго нещо сме ти виждали очите тази седмица. Друго нещо от седмицата пък беше Зърнена академия в Златни пясъци, едно така малко по-различно събитие, подобно до голяма степен на това, на което присъствах в Bucharest Black Sea Oil Trade, отново свързано с зърнопроизводители и търговци, най-вече на зърнени и маслодайни продукти и от него пък интересното бяха изводите, както от едно такова събитие. Всъщност важно е да видим, когато на една такава платформа се съберат
до голяма степен почти всички браншове в земеделието е много полезна цялата тази информация, която казват визионерите, важните и големите играчи всъщност на, на пазарите, било то и фермери, но и преработватели, и също така хората от индустрията. Това, което ми направи впечатление в разговорите и с фермерите и това, което слушах от панелите, е всъщност, че слънчогледът остава проблем, и то липсата му най-вече, защото нашето производство се оказва доста скъпо, и точно това коментират и фермерите, че ако не подобрим себестойността, не я намалим по-скоро, няма как да се класираме на, на големите пазари. Русия, Украина по-скоро, заради войната в Украина, Украина ни взе голяма част от така големи пазари, като Испания и не само, които до скоро бяха наш пазар, но вече, за съжаление, не са, просто защото нашата себестойност е доста висока. Отчетах ти материала с Виктор Ромбаут и той казва, че той коментира там точно това, че Украина ще започне да гледа слънчоглед и ще увеличава това нещо и заради климатичните промени, т.е. условията за гледане на слънчоглед при тях се подобряват на някакви, в някакви райони, и това също дига това производство, не е само, нали, докато тук се тая година сушата направо блокира. И не само, те точно това говориха, че Украина вече до такава степен се изместват не само сезоните, но и различните области, че в области, до които допреди няколко години въобще никой не се е мислил да гледа слънчоглед, сега вече те са толкова подходящи, че хората, нали, фермерите масово започват да, да сеят слънчоглед, просто защото самата земя ги предразполага, да, и климата съответно е до такава степен променен. Нещо интересно, много набързо ще спомена. Цените на слънчогледа в Украина коментираха. Достигнали са 3-годишен връх, като цените с ДДС, 14% е ДДС-то, също важно да се уточни, не е 20%, са достигнали $633 за тон. Дори се спряха още по-високи цифри, $650 за тон. Така че това са цени, на които се изкупува украинския слънчоглед. Нещо много така интересно. И също така другото, което коментираха, е, че преработката на слънчоглед в Русия ще спадне с поне 14% през тази година стопанска, 2024-2025. Така че наистина предстоят ни интересни времена, и точно това е, ако не си направим бизнесите по-устойчиви и не смъкнем себестойността на производството, ще е трудно. Аз смятам, че голяма тема е това, за което преди малко казах, е, че наистина има стопанства, в които се идва оборота от две култури. А климата, като се променя, малко трудно, нали, това нещо, ти първо културите нямат тези добиви, които примерно преди 20 години, и другото е, че вече на пазара съвсем други неща изисква. Тоест, трябва да има някаква гъвкавост, трябва да почнат да мислят за други неща. Твоята любима тема за алтернативните култури. Това според мен трябва наистина да почне да се включва така малко, нали, даже може би закъсняваме с това да се включи в главите, а вече да се правят тестове, опити, защото наистина то не е нещо фатално, просто трябва да се разнообрази, да се, ето тези там видели, че климата е супер за слънчоглед, минават на слънчоглед, те пък са спряли нещо друго, нали така. И най-важното е, че това решение за алтернативна култура трябва да бъде обърнато и към бизнеса. Т.е. ти да имаш идея, че това нещо се търси, да е бизнес-ориентирано, да, пазарно решение, да, а не емоционално пазарно решение. Да. И след като Хриси обясни за зърнените и маслодайните култури, на мен пък ми направи много силно впечатление един материал на нашия колега Поли Йоргова, която написа много интересна статия, свързана с радикалния спад на площите с лавандула у нас. Нещо, което така прави сериозно впечатление, особено от пика през 2021 година. Сега през тази година има значително понижаване на площите с лавандула, което показва, че има един отлив от това растение, но пък за мен е притеснително, защото лавандулата може да бъде като крайен продукт с висока добавена стойност, както розовото масло, лавандуловото масло също е с висока цена и е нещо, което се търси в
в цял свят и България има добри климатично-почвени условия за отглеждане на етерично-маслени култури и това е нещо, към което също проявяваме интерес и пишем немалко статии в тази връзка, така че всички, които пък смятат, че тази статия информация би им била полезна, могат да открият на нашия сайт agri.bg. А отново, по повод в началото на нашия подкаст, говорейки за здравето на животните, Хриси даде добри примери, но те са основно за хора, които са реални животновъди, хора, които имат истински животни. През седмицата имахме интервю с младите фермери Марк Цеков и Ерик Борисов, с които пък разговаряхме за виртуалните животни. При една тяхна среща на младите фермери в Брюксел са коментирали нивата на корупция в различните страни и съответно нивата на корупция у нас и злоупотребите с европейски средства и това как се отразява на общата картина с усвояването на европейските пари. Термина виртуални животни е бил много интересен, както и субсидия въди, защото как се провежда това на работния език, който е бил английски, как се обяснява на фермерите какво означава виртуално животно. Разказали сме, разбира се, какви са. Не, че не, ако отворят няколко новинарски сайта в страната и потърсят информация, няма да се запознаят с това и другите. Не, че Европейската прокуратура не е запозната с тези случаи, тъй като има доста разследвани до момента и предстоят различни разследвания по темата. Точно да. Така. Между другото, през седмицата, като каза Европейската прокуратура, изтече информация за едно разследване на Европейската прокуратура, което е завършило с арести и то на овцевъди, на Румънската овцевъдна асоциация, точно заради злоупотреба с европейски средства, ако не се лъжа, еквивалента на 4,5 милиона лева е злоупотребата на тази румънска асоциация. Европейската прокуратура се е взела с този казус. Разследването е показало нарушения, следствие на което председателя на тази асоциация и други хора, свързани с усвояването на средствата, са в ареста. Така че, ако Европейската прокуратура се развихли в България, ми се струва, че ще има виртуални фермери и субсидиевъди, които биха могли да попаднат. И е редно да попаднат, всъщност, под удара на закона, защото, както коментирахме и с Марк и с Ерик в интервюто през седмицата, всъщност всички тези пари идват от нашия джоб. Първо като български данъкоплатци, второ като европейски такива, така че е хубаво да има проследяемост на тези средства. То е хубаво, но това как се случва, как се доказва, то според мен доказването ще е трудната част, нали? Но ако някой се захване, според мен ще го направи, но аз искам да се върна в началото при лавандулата. Защото така наблюденията ми за това нещо имат така с разговори от фермери от 2001 година, насам когато беше въпросния бум. Знаете, че тогава имаше едно страхотно голямо засяване на лавандула в Североизточна България. И аз си говорих с стопани, които са си тук от Розовата долина, където традиционно се отглеждат еторично-маслени култури. Те казват, не знаеме до каква степен тези насъждения ще могат да се справят, за да произведат етеричното масло, лавандула. Защото казват, нали, че тези големи площи са супер окей, примерно да се правят вода от лавандула, нали, такива неща, които, но не и масло. И т.е. Според мен, това, което всъщност сега наблюдаваме, то така е доста лаишко, бих казал, като наблюдение, но това, което виждаме последните години, е, че реално стопаните, които така развалят тези полета с лавандули, са видели, че цената, която те са мислили, че ще постигнат с тези големи насъждения, защото тогава имаше страшно 2001 година, 2021 и така, имаше много висока цена на лавандулото масло. И всъщност това желание, нали, естествено, всеки да се закачи към този пазар и да получи една добра цена, направи така, че те почнаха да правят много-много насъждения, но тези насъждения не стигат до качественото масло. И те всъщност се отказват, защото цената на това, което могат да вземат, нали, не е тази, която е с маслото. Така че аз така си го обяснявам. Тоест, те просто видяха, че не могат да стигнат на това ниво, което продължава да се случва в Розовата долина, където знаем, че там реално условията за етерично-маслени култури са най-добрите в България, не е случайно. Моето обяснение е това, от тази гледна точка.
мисля, че иначе то няма нищо лошо и в лавандулата вода и всичките други неща, но пазара според мен просто се успокои в тая посока и знаете, че много дълго време ние бяхме на първо ниво по производство, бяхме задминали Франция, но пък условията, които се гледа това растение, трябва да са такива, че да, наистина да произвеждаме качествено лавандулово масло и то да държи тази цена, която винаги е имало. Така по това, за лавандулата. Както всичко изкуствено, според мен, така и тук до голяма степен така се създаде едно насищане. Всички помним за лавандуловата лудост дори в Добруджа, с всички тези полета от лавандула, които започнаха да изникват. Не само там, естествено, голяма част от страната и няма как това насищане, дори пренасищане на лавандулов цвят да не завърши по подобен начин. Тук всъщност е важен и въпросът с преработвателните мощности. Какво се случва с лавандулата, когато всъщност ти я прибереш от полето и стигането на краен продукт до пазарите, защото всъщност това е, може би, по-голямата добавена стойност. Ете, доста дестилери се отвориха в Североизтока, именно заради полетата. Нали, имаше инвестиции в тази посока. Да, но достатъчни ли са на фона на всичките тези лавандулови полета, които изникнаха? Не знам. Не знам. Не мога да кажа. Аз искам да ви покажа една торбичка с лавандула, която ето така си оставя човек в стаята, ароматизирано, приятно, годино, българска лавандулата, така че аз мисля, че има така надежди за тая култура. Стига, разбира се, да не се гледа там, където не е мястото. Смисъл, има достатъчно ясни през годините. Надяваме се и да има актуализирана почвена карта на страната и всеки да знае, когато седне и си отвори бизнес плана, какво трябва да гледа оптимално, най-изгодно, най-добре, разбира се, къде му е и пазара, и да не се стигат до изкривявания. Ясно е, че роза дамасцена няма да се гледа в Русе или в Силистра. Роза дамасцена се гледа в Казанлъшката долина, в района между Казанлък и Карлово, и такива ясни неща трябва да се спазват. Аз бих казала, зависи какви субсидии пуснат, тогава може и навсякъде да се гледа. Не дей да казваш голяма дума. Че сме в месеца изтече на Хелоуин и на тиквите, бяхме рекордьори по тикви, така че да не забравяме, че да, когато се насочваме според субсидиите, а не според пазара, така се получава. И може би това е и нашето послание за тази седмица. Бъдете бизнес-ориентирани, следете пазарът, а не правете емоционални или пък други постъпки, които така няма да бъдат устойчиви и успешни в вашият бизнес. Следете това какво се случва на пазара, следете и новостите и се опитвайте да бъдете успешни, защото само така може да се развивате. Пък ние сме тук, за да показваме вашите истории. Абонирайте се за нашия бот в Viber, четете Дарик в AgriBG и слушайте AgriBG по Дарик. Хубава седмица!